края на тази седмица мотополигон Горна Росица ще приеме състезателите от Европейския шампионат по мотокрос в класовете EMX65, EMX85, както и четвъртия кръг на републиканския шампионат по мотокрос при големите от класовете MX2, MX1 и MX. Състезанието ще маркира края на пролетния полусезон в мотокроса, който ще бъде възобновен пак в Севлиево, но на 11 септември 2016 година. Мотополигон Горна Росица, въпреки че през последните две години не е бил домакин на световен шампионат, продължава да се развива като конфигурация и инфраструктура и определено едно от топ-3 мотокрос съоръжения в света и днес. Този път състезателите ще бъдат посрещнати от нова подобрена конфигурация спрямо сезон 2015 година. Ново детско трасе и нова зона за почистване на мотоциклети, съобразена с последните изисквания. Община Севлиево и МСК Севлиево, както винаги, са максимално ангажирани в организацията на състезанието, което винаги е гаранция за добре свършена работа и отлични условия на мотополигона.